Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Studio Acentro 4K. живота ми, Исусе, благослови моя дом, живота ми, Исусе, благослови моя дом, живота ми, Исусе, благослови моя дом, живота ми, Исусе. Живота в мене
Благослови моя дом, живота ми, Исусе. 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 Моя дом, живота ми, Исусе. Благослови моя дом, живота ми, Исусе. Благослови моя дом, живота ми, Исусе. Здравейте, здравейте на всички! Ана, здравей! Ана, здравей! Стар водка пясък. Сложи си тениската за снимане. Добре. Здравейте, здравейте! Яша Исусе! Пасторе, здравей! Кажи нещо пред камерата. Обичаме. Здравейте, младежи! Здравейте, господине. Да не, Маро. Айде, бе, такива, бе. Него, поста на Амазон. Това е поста на Амазон. Всичка няма да види цял живот, но къде да паркира, забранено. Сега ли подаръците на
богат, в този свят. Защитен съм и защитен съм, в мене няма страх. Няма страх, Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Светско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Аз съм най-богат, най-богат в този свят. Аз съм най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат. Ей, шампиони! Специален подробно на села Младата. Да. Давай, пасторе, проповядвай. Али, ти си. Давай. Проповядвай, давай. Да? Бушкакал. Давай, Маренто маре бasta. Bak şimdi bak kara mı beyaz mı? Bayağı deri boyacak kendisi. Sen bana kadar kara. Ah siktir be.
siktir ama amına Kanka koyayım. ay yemin ederim. Rozenda na social. Bravo operatore, za tebe 6. Operator divo te ama za drugu. Mamo, me bajo, mamo. Arma bokno si nema da se Thank you.
Čakaj, koji gledanje od tuka? Koliko više gleda? Čaj, se ja čekaj. Koliko ne te gledamo? Čakaj. Arame rođenika. Valla dizden kefir. Snima sene, ja da se rođene deme. Mene koji će me snima? Hvala za okej. Čestito, tebe, budi. Ceta kao vesel, kao Slavek, ama jako god mnogo me nerviraš. Ajde. A šta nas ovdje? Diğer madem Dari rumah. Od spas i od rumah. Vamo? Kita za balada, sadina na asfalt. Za mene otvorena vrata i čakaš me da vina asprezneja. Zato mi duša da mi običan te cena, običan te Isu za tebe kupija. Vina bi si bil za mene Ja bih šparao se nekde, ali sami ekrik. Ja kažem, da gosti kamera gara se. Hey,
Bibi nešto ćemo penu. Carga essa câmera, café mande. Assam nice sana kardeş. Koçinin karnı. I
Само едно дочна? Така, добре дошли, скъпи гости, младежи. Може? И сега го помазваме, татко. И ни го предаваме в твоите ръце. Татенце, няма нищо по-прекрасно от твоето присъствие да пази децата ни. Господи, бебето Емануил, днес го предаваме тържествено и заявяваме, ние го предаваме в твоите ръце, татко. И го предаваме, Господи, с една цел. Да бъде, Господи, по-близо до Теб. Татко, ние те молиме сега Ти да го благословиш. Моля те, Господи, той да расте в помазанието Ти, Господи. И Емануил, Татко Небесни, да бъде по-близо до Тебе. Моля те, Господи, и името му има толкова силно значение за нас, Татко. И моля те, според това име, Господи, Ти да го благословиш, Господи. Където и да ходи, Боже мой, Твоето присъствие слава да бъде, Господи, покрай всички, Татко. Моля те, Господи, последи това дете за падане и ставане на родителите, Господи, да бъдат по-близо до Тебе, Татко. И ние те молиме за Твоята сила и слава. Молиме те, Господи, за родителите, Боже мой, Ти да им дадеш мъдрост, да го възпитават с чисто духовно мляко, Господи. И издава, Господи, един ден наистина да ни замести, Боже мой. И ние да се радваме, Боже, за това, което Ти си ни дал като плод и благословение. Господи, сега го предавам в Твоята ръка и, Господи, вземи го пред Твоята мъжествена. И Ти благодарим за всичко, Боже мой, което правиш и ще направиш точно сега, Боже мой. Благодарим Ти, Господи. Алелуя. Благодарим Ти, Татко, за всичко, което Ти правиш. И нека всички да кажем. Амин. Мама! Обича така да му говорят да спи. Ей, Асалак, хала, асалак. Алелуя. Къде са рождениците? Happy birthday, Бангер! Gel. Hadi Demir Ali. Айде да се помолим за рождениците. Алелуя. Може да потегнем ръце. Алелуя. Боже, ние помазваме сега и Ти благодарим, Боже, за Твоето присъствие и слава върху нея. Боже, ние благославяме с този, заедно с този рожден ден, Татко Небесни. Боже, тя да расте в Твоето присъствие и помазание. Боже мой, и изцелена, Господи, в името на Исус Христос. Благодаря Ти за това, което Ти правиш, Татко, за това, че се прослави в нейния живот, Господи, на Еми. И аз Ти благодаря за това, което Ти правиш. Точно сега, в името на Исус Христос, нека Твоето присъствие и помазание да заведе още по-надълбоко, Господи. Да се загуби, Боже мой, в Твоята сила и слава. Боже, ние предаваме и Еми в Твоите ръце и Ти благодарим за Твоята ръка върху нея, Господи. Кръвта Ти да бъде върху нея, Господи, за да пази, Господи, и защитава. Благодарим Ти, Боже. Амен. Боже, ние Ти благодарим за този голям мъж на вяра. Татко, преди всичко ние Ти благодарим за правилният човек, който ще стане до него, Боже. За да изгради едно правилно семейство, Господи. За да върви, Боже, в Твоето ново. Боже, ние го издигаме сега пред трона на благодата
Господи, за неговия рожден ден. Боже, той е една зряла възраст. Дай му здрав разум, Боже мой, за неговите постъпки. Боже, ние го помазваме сега. И изговаряме, нека Твоята сила и слава да бъде върху него, Татко. Въведи го в дълбочина на Твоето присъствие, Господи, и слава. Моля Те за Твоята сила, Господи, да бъде с него. Боже мой, отвори пътят му, направи пътеките му, Татко небесни, и го благослови, Господи, според неговото сърце. Боже, благодарим Ти за всичко. За това, Господи, Ти отдаваме слава и нека огънят на Святия Дух да бъде с него, Боже мой, и на тази зряла възраст, Господи, да има здрав Христом ум върху него. Сега го предаваме в Твоята ръка, нека кръвта Ти да бъде върху него, Господи, силата и помазанието да не се отделя от него. Благодарим Ти за всичко, Боже мой. Амен. Амен. Алелуя. Амен. Господи, издигаме всеки един човек. Виждам, че не удари присъствието, помазанието. Боже, издигаме всеки един човек. Нека Твоята сила и слава да бъде върху нас. Благослови, Господи, и Ти благодарим за това, което Ти ни предстои, Господи, да преживеем с Тебе. Боже, благослави всеки един, снабдявай всеки един, Боже, според Твоето богатство слава. Нека кръвта Ти и помазанието Ти да бъде върху нас, Господи, за да Те издигаме, Господи, като наш Господ и Спасител. Благодарим Ти за това, отдаваме Ти цялата слава и благодарим за всичко, Боже мой. И нека всички да кажем Амин. Амин. Алелуя, бъдете благословени. Това беше от мен. Айлин, понеси нещата. Алелуя.